Акита Ино не е просто куче. Тя е живо национално съкровище на Япония. Родена в суровите планини на префектура Акита, тази порода е създадена да оцелява. Някога спътник на самураите, днес тя е световен символ на безграничната лоялност. Тя не лае без причина. Тиха е, наблюдателна. Акита говори с присъствието си, не с гласа си. Тялото й е мощно, а характерът – независим. Това не е куче, което ще ти се подчини сляпо. Тя трябва да те уважава. С непознатия дистанцирана, но за своето семейство би дала живота си. Под тази сурова външност се крие сърце, което бие само за един стопанин. Чистоплътна като котка и силна като мечка. Акита не търси конфликти, защото знае силата си. Тя няма нужда да се доказва. Акита Ино. Достоинство, което не може да се купи, а трябва да се заслужи. Последвай животинка за още истории.